Как казваме глупав на испански език? Estúpido. Как се казва умен? Интелигенте. Как се казва странен? Раро. Харесайте това видео, ако познахте първите 3 думи. Как се казва добър? Bueno. Как се казва лош? Malo. Как се казва вкусен? Delicioso. Как се казва стар? Viejo. Как се казва богат? Rico. Не забравяйте да се абонирате, ако искате да говорите свободно испански. Как се казва малък? Pequeño. Как се казва грозен? Feo. Как се казва лесен? Fácil. Споделете резултата си в коментарите. Как се казва изморен? Cansado.